И здравейте хора, аз съм Тайгър, че днес играем Counter-Strike. Не Counter-Strike, обърка се, съжалявам хора. Днес играем Star Wars Battle. Да. Шпец. Да. Надявам се да ви е харесал първи епизод. И това в момента е втори. Надявам се и това ви да ви хареса. Ник, мисля, че в момента снима на Battlefield 3. 18, колкото да е. Пак аз мисля, че трябва да взема нещо, което няма да е това, което го взех тук що. Ама как ти е? Добре. Не знам как се управляват тези самолети. Така да се каже. Не! Ма знам как се лечи само. И всъщност не знам къде и как, защо и как. Тук трябва май да се стрелям сам. Падай, умри бе. Умри бе, умри. Келиш. Просто съм. Не, бот съм, как човек. На къде си бе? Да, извините, ако има лак, усещам, че има лак, знам, че има лак, но както да е. Сега ще избим майката на този. Обаче, къде е? Ето. Се чудя. Да се сера на късмета. Оживях като бот. Явно. Да, сега ще се помъчвам да убия тоя, който май няма да успя да го... успях. Да, мисля, че ето, сега ще умра. Но определено ще се мъча по някакъв начин да се спася, ама няма да има надежда. Бати, копелето е. Тук те малка ти. Да, съднах. И явно трябва да ползвам, докато разбера ако трябва да се прави тук. И да, минах тази проклета мисия, като ми оставиха кораба на самолета на малко кръв, и като аз се прибрах в базата и като си го гръмнах сам. По някаква знайна причина. Да, и сега трябва да завялкам този нещастник, който ще е бърз. Определено. Майка ти е! Не. И да, може би ще правя... Какво ще правя? Нищо няма да правя, бе. Ще се продължавам да снимам. Какво ще правя? И така може да снимам на Adventure мапове. Не съм убеден, не съм сигурен, не съм никакъв, ама както и да е. Може да питам какво е това? Мале! Бошко! Нищо не разбира, нищо. Боше. И да, това ще е този клип. Мазикам се, къде е това ще е този клип, бе? За първи път мога да кажа такова нещо с 2 минути по-късно. По-рано. По-късно. Да, и повтарям, не съм много добър. Просто съм на втора мисия. Не съм минал играта. В смисъл, не съм я превъртал, не съм изминавал всичките мисии
или какво трябва да се прави. Хич не съм минала мисии. И сега може ли пак да попитам what the fuck е това, защото аз нищо не разбирам. И... особено Бога Тангра. Който Стангра, бе, не мога да разбера, бе, пуда го седам изпитаното Стангра. Като Джеки Чан сам. И сега натам ли? И ако се чудите как съм толкова бърз, натискам просто Shift-а и се задържам W-то и това е. Ще има линкове в описанието отново, откъде да се изтеглите от замуда от Дрънчо пляж, чете. Имаме Star Wars Battlefront само, не съм сигурен, не съм убеден, но съм някакъв. Който садна епично. И който мисля да паузира, защото му са пикае. И да, паузирвам. Тук съм. Кой беше? Ако ще да го казвам, бе? Направихме програма на най-геймърс, но т.е. Тилян да го изтри, защото му сложихме само на него понеделника, защото хит ще не снима и той е садна. И дай, кажете в коментарите дали да са легава или просто и за фън да са чукам. Да съм културно момченце, където няма някой ден да съм. И няма да искам да съм някой ден. Не бе, како? Не бе, не де така, не ма била, бе, шейкелиш. Съм. Няма да си мисля такива лоши неща. Няма. И бам! Какво искаш от мене, бе? Я се махни, моля се. И ти се махни. Заед съм. Заед съм ще натришка на църву. Иса. Бам! Иса. Бам! Иса. Какво ли ще бъде това? И бам! Иса. Какво бе? Победа за терулягите! Са. Мама ми купи днес нова книжка с интерес. Мама ми купи днес нова книжка с порно секс. Гледам я с интерес и пускам бяла смес. И да, тук правя някакви глупащини, които не са за мен. Да, и паузирвам само за една секунда. И хора, да, остана ми само една мисия, ама аз забравях, че снимам. И направо фалирах. И бях изнервен. И просто забравях, че снимам и... Да, остана ми само една мисия, надявам се да не се сърдите. И аз бях Тайгърчо. Да, очаквайте следващия клип на Battlefront или на каквото и да е. Коментирайте, абонирайте се и оценявайте. До следващия клип.